Здравейте хора и добре сте в това видео. В момента искам да ви кажа, че се смених телефона, което е сега Motorola. Предния беше iPhone и аз толкова лошо го изтрасках в ония ден. Толкова лошо го изтрасках, че направо ми стана лошо. И с този Motorola хич не ми допада, сега трябва да си купувам нов iPhone. Протектора му се щупи, задната такова му се щупи, аз направо нямам думи, бе. Аз направо нямам думи, хора. Той знаете ли колко струва? Поне 2400 лева. Струва този iPhone, къде го щупих. Не знам какво да кажа. Направо не знам. Направо съм побъркан. От строенето съм станал. До крак съм побъркан. Направо.